Здравейте на всички, аз съм NoThanks. Добре дошли в първия епизод на пълната версия на Green Hell. Оцеляването в Амазонка продължава мъщини. Беше започнато, може би, преди една или две години, когато пуснаха Early Access-а на играта. Сега, преди няколко дни обаче, излезна цялата пълна история на Green Hell, което означава, че ние се забъркваме всички заедно и ще видим какво ще се случи в света на тази игрица. Аз я пуснах да видя за какво става въпрос, така че ще започва от начало, разбира се. Исках да видя да има някаква коренна промяна, но всичко е същото. Вижте как можем да си изберем сила на трудност, т.е. ниво на трудност, ни дава отстрани информация за това какви неща са пуснати, какви неща са спряни и така нататък. Има много големи трудности. Същевременно можем ние сами да настроим кои неща да са пуснати и кои не. Или пък абсолютно всичките проблемни неща, които могат да ни убият, да бъдат спрени. Аз избирам да играем на Welcome to the Jungle. Имам тук едно сейфче, но мисля да го оверрайтна. Нали ви казах, че пробвах да видя за какво става въпрос с игрицата. Сега вече си правиме пълна поредица. Миналия път, когато играх Early Access, играта свърши в някакъв момент. Сега ще се опитам да изиграеме това, до което бяхме изиграли и още преди. И да продължим от тук нататък, да видим какво има от игрицата. Но се надявам да бъде дългичка. Играта е много обща с The Forest, примерно. За тези от вас, които са гледали The Forest, но е по-съвременна, по-модерна, вярвам, че ще бъде по-интересна. Налично на мен много ми хареса Early Access-а, но много бързо свърши. Та, историята на играта е, че ние идваме с жена ни. Окей. I'm here. На някакъв остров. Hey, I made it! Да наблюдаваме някакво племе. Is everything all right? Yeah, you can come up. Съм сигурен, дали? А, не мога да мърда мишка точно. You do know you have the walkie-talkie, right? Така, check your radio с Т. You can come up. Just go ahead. Mm-hmm. I need to find something in my backpack. What exactly? The gear should already be at the camp. You will know when the time comes. Patience. Find time, Mysteria. Very well. You can catch up, yes? The path leads through that canyon. Mm-hmm. I know. Така, find the camp. Ако не се лъжа, лагера беше някъде натам. Искам да хвърля едно око на заобикалящите неща. Не мога да преценя, честно казано, дали има промяна в нивото на графиката. Но сега ще разгледаме всички заедно. Игричката изглеждаше много добре като излезна. Но просто можеше да се правят супер малко неща и освен това супер трудно се оцеляваше. Буквално се умираше много лесно. Не дай лоб. Have you tied down the bow? Някакви попагали? Брат. Jake, I know this might sound stupid under the circumstances, but I am glad we came back here. Yeah, I feel you. Yeah, place is beautiful. Still. Наистина е красиво. Still. Вижте колко гущерини в цивилата. We can't forget what we came here for in the first place, I know. But as soon as we're settled in, I am off to the Yabahuaca village. Yabahuaca, аз имам чувството, че тя казва нещо друго. And what if they will not speak to us? Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Ето тук сме. Good thing I have an anthropologist at hand. Dr. Higgins. Аз съм Dr. Higgins. Чакайте сега, помня, че тук имахме всякакви растения. Банани. О май гъд, има бананче да си хапна. Това ще изчезна, бе, брат. Кол мое мислих и него да го гепа. Чай да си вземе, защото не знаме какво ни очаква. Помня машини, че много се умираше в тази игра. Или поне ако не се умираше много, беше много трудно да се оцелее. Сега не знам в стори мода, нали, дали ще е толкова трудно. Но ще видим. О, помня, че и тия се събира. Имаме лиани. Не съм сигурен как ми беше. Не е с И, не е с С. В този бъл. Окей, found the tent. Is everything alright? Защо да не е alright? Има ли някакъв проблем? The camp looks impressive.
They put up a tent for us. Looks like everything's ready. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need. Non è che conservi la capo, no? Perfetto, Italia! Вече ден втори. О, да, помня, че на някакъв 30-ти ден или нещо жената изчезваше, ама то... Много бързо се. Maybe we should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Carino, you know Carino. We have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. It'll be all right. Better pick up some wood. Let's have a romantic dinner. Romantic canned beans. Use your imagination. Choose a place for a small fire. Трябва да запалим огън. Аз искам да разгледам първо, значи това са може би от хората от това изгубено племе. А, помниш, тук събирахме някакви други информации. Добре. Имаме такива животни, които не могат да ни наранят. Много се радвам, че има такива. Защото спомням, че всичко ми изяждаше. Тук има хапеше, имаше някакви... О, имаше такива... Като черви. Сега да излезе от главата. Ще ги видим. Тие дето пият кръв, да? В момента думата ми излезе на глад. Има тапири, дири-риви и някакви други работи. Какво имаме тук? Ооо! What? Това е някаква най-смъртоносната амфибия. Най-смъртоносната мистер Жабини на планетата. И е напълно невредима на децата, защото им пробиват, вижте, пробиват им някакви дупки по телата и дават супер малко от отровата. Абе, само да ми се струва, че имам някакво съскане, да няма някаква змиче тук. Я, тая пръчка, мога ли да е геп? Това ми харесва. Choose a place for... Це! Добре, какво имаме с Це? Имаме бекпек. Имаме раници, имаме две мачетата, това някакви дръвки, не, това са неща, които не мога да ползвам. Имаме пръчките, имаме банани с пижами и трябва да направим огън. А как се... Имаше едно меню за крафтинг, сега ще го погледна. Не, но само момент. Искам да разбирам. Тук има още едно мачета ли? Защо толкова много от тия мачетата? Ама нека да има мачетата. Няма ли не тук? Много е важно да ни изяде само някаква змия. Това е някакъв голям стик. Те са някакви по-манички. Не съм сигурен. Има някакво, вижте, има някакъв експан. Харвест, какво ще направи? Ще вземе може би няколко пръчки. Да. Доста найс. Добре. Чайте сега да видим тук. Имаме ноутбук. Fire maybe may draw unwanted attention, да, може да привлечеме внимание. Тоя часовник спомня, че ни го подари тя за нещо, жена ни. Тук нямаме нищо, нямаме нищо. Добре, имаме само... Всъщност, къде отиде огъня? Аха, добре. Ето, мога ли? Къде усвоиме? Ето. Цък, имаме някакви трябва малки пръчици. I can't seem to find a bag or two. Are you sure you brought everything? Защо не съм взял? Yeah, everything the porters left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet. But it feels that way. Тоест тя не... А, ето ги малките пръчки. Тя не е сигурна дали сме взели всичко. Така се чувства. Жените никога не знаят. Какво точно искат? А, не, чакайте сега. Тук. Взима още няколко пръчки. Така, и сега вече не трябва да стикове по-големи. Дайте да клъцнем ще. Бам, бам! Помня между другото, че трябваше някакви листа. Всъщност аз не трябва да стика, не сме от стик. Това ще харвестаме това и то ще го направим стикове. Well, looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter? Use a tool to create ember.
Remember when I mentioned we seemed to be lacking some equipment? Don't tell me. Yeah, we have no fire. Not a single lighter, nor box of matches. We ordered both. Did you check everywhere? I did. You need to do it the old-fashioned way. Well, not the best start of the expedition. Ще го направим, а някак. Не се притесняй. Така, hand drill ни се е добавило тук. Така, имаме stick or plank. Small stick. Добре, чай само да видя. Е, това е сухото листо, което мисля, че имахме нужда от него, за да направим това. А сега ще видим как може да крафтим. Да, директно от това. От раничката. Цъкаме тук на... О! Помните, пиявици се казваха, не знам защо сега се сети. Тук имахме... Да, те не се захващаха тук по ръцете и трябваше редовно да си гледаме. Да не ни... Да не са ни се заковали, защото иначе трябваше да се лекуваме. Брат, ще е много тегаво оцеляването. Добре, чакайте сега. Раницата, крафт. Искам такова и такова. И така правим хенд дрил. I need to find something dry. Така, имаме нещо dry, също така. Не дай да блъскаш. Това не ме раницата, взимаме това. Всъщност, какъв е случай? Right mouse button, select using the starting tool to use it. Use. Oh shit. И може би тук трябваше да сложиме Use. Пали ме огън, братя ми, бе! Стана ли? Oh, Mia. Вади пържолите! Fire is burning. Oh. Coming. Give me a minute. Давай да почнем да режем месаците и да ги фърлем. How do you do it? Hmm? What? You seem so calm. I am calm. I don't know how to explain it, but strangely, it feels safer here than there. Oh, I don't know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still, we have a chance to achieve something. Make a difference. At home, all we could have done was be helpless and wait. I prefer the wilderness. Добре. I love you. I love you. If I had known where my ambition would lead us, if I knew it would put you in danger, I wouldn't have written that damn book. Yeah. And if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever. Don't blame yourself. There might still be time to reverse the whole thing. And I love you too, Carinho. Nonetheless... Carinho. I'm a bit worried about you meeting the Yabawaka. Everything will be fine. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. They shot arrows at a military chopper. Hard to blame them. Since you published your book, they've been under siege by the media, scientists, doctors. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research, violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to. Добре. Аз се тръгнах май в началото да ви разказвам, че тя реално отиде изчезна на някои дни. Навънка вали дъждец. Нещо стана и ние и така свърши фактически. Тоест може би сме близко до този момент. Има някакви вафли тук, обаче тия вафли ги нямаше вчера. Тая маска също е няма. Уу. Ето ги, бе. Living in the deep interior of the Amazon. 80 изгубени племена. Да, тя ги е страх от модерния свят. Така, добре. За жабата знаем. Кво е това? Tobacco plant leaves are great for healing venom bites. Значи трябват ни тютюневи листа. За да, ако ни охапе змия, което най-вероятно ще се случи много скоро, трябва да намерим такова тютюнево растение, за да може да се превържим.
on the north side of the camp. After climbing a rock, there are plenty of them. It's a good place to start. Добре. Тие видяхме кои са печаги и това го видях. Нещо друго. Recording number one. So, I'm on the expedition with my wife Mia. Hey Mia, say hello. Oh, hello. The tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're gonna do? Well, I'm going to meet the Jabba tomorrow. Great. О, чекайте сега, т.е. тия, които са като черепи, са някакви okay. други. Те не са Ябба Хуака. А това тук? I'm at the village, call me with the radio when you wake up. P.S. There is a little gift for you. О, това е часовника, брат. Добре, добре. Действаме, значи развиват се нещата в играта. Hey, sleepyhead. Finally up? You left already? Why didn't you wake me up? Of course. You know I hate farewells. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all. Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't. Аз съм в неделя. Добре, това не е подаръка, това си го спомням. И сега вече ще мога да си следим гащите и чорапите. Защото имам някакъв топ кек часовник, братко. Exactly what I wanted. It even has solar batteries. And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days. But stress can wear you out. Tell me about it. Добре. Check your watch. Hold F. Look at your smartwatch and check status of your basic needs. Search the 10%. А, ето защо са тия. Протеин барва. И още някъде видях. Не тук. Така, тук имаше трички. Я. Бам. Кирбохидрейтс. Адското. Добре. Well rested and well fed. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. Okay. I'll try to take good care of it. Have you found them yet? See. And as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Mm-hmm. Agreed. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Just be careful, please. I will. But if I am to live like them, we can't be talking so often. You're right. They're suspicious of technology. If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Good. Otherwise, you can assume everything is just fine and there is no need to worry. All right. Let's focus on the goal. I'll be focusing on indexing new plant species. I think I saw a few new specimen around here. Check the cardboard. Is that something you want to put aside for fun? Имаме камък. Май камък и пръчка, ама по-малък камък. Правиш такова. Чекайте. Пръчка. О! Къде са камъни? Е! Това ли е камък? Значи може би голям камък. Трябва да вземем този гледачка, да вземем тапочка. Това е малък камък. А може би малък стик. Я.
Малък стик и камък. Добре. Така, check the corkboard. Тук имаме... не искам за сега да пия вода. Защо не съм жаден, взема се отрова нещо, бата. The corkboard. Е, това по-скоро, а? Тоест, това не ни е давало да цъкнем, не? Go to the north and find a tobacco plant. Това, бати, като ми кажа, тръгни на север, аз не съм компас. Ето къде е север. Значи машини искам да ви кажа, че тук в играта съм в някаква амазонка, в някаква джунгла оцеляваме. А в момента моята приятелка готви нещо свинско в кухнята. И тук мирише някакви нечувани неща. Аз, брата, ми е страх да пия вода, да не се заразя. А тук ме чакат някакви свинарници да треперят. Тук ли е норът? Ой, ние сега нещо ще паднеме, примерно. Това си го спомням. Нещо падахме тук. Той се качва като някакъв неандерталец, бата. Не, някакво спайкващо, малко. Fuck me! Знаме какво се държи. Време да бъдем са. Мия! I knew I was supposed to not call, but... a line snapped and I fell down a good 30 feet. 30 feet. Just me, are you okay? Some 30 feet. I'm not sure. Hold on. I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself. Inspect your body. О, добре, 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 добре. Ние сигурно имаме някакво охлузване. Къде беше инспект? Или просто инспект си беше отделен? Защо има... Дясно копче се правиш това. О, ето. That's definitely not good. Я да видим кракините. Добре. Окей, сме, не искам никакви такива да има. It's all right. Nothing's broken. Just scratches and bruises. Nothing to worry about. In the jungle, every scratch can be dangerous. You need to patch everything up. You remember how to do it? No. I can't say that I remember. Look for Molineria. It has long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers. Okay, I'll go look for it. Видях цветето, защото е пред нас. You should have it in your notepad. Call me when you create your route. Имам три мачетата. Roger that. Over and out. Като аз имам три мачетата. Тук мачета... Определено нямаме проблем с мачетата, което е супер. Това ли е Molineria? Да, ОМГ? Изи, бат. Сега обаче. Шесто мачета. Как го крафтваме това, батница? Аз съм зареден до зъби. О, и сега може би сега цъкаме на инспект. И... много яко. Забрал съм ги тия неща, но имам някакъв бегъл спомен. Тук ми се увърте кабела на слушалките и ги спрях. Чакай. Момент. Застъпих си ги с това. Here I am. All wrapped up nicely. Аз съм Тарзан, бе, как ще боли? Абе, как ще боли, бе? Не съм бащи, not much. Трябва да намерим, може би, още такива растения, защото... А може би трябва да се намерим и за тютюн. How are you doing? Чакай, ето моли мери още. I'll be initiated in a few days. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that. And I should be able to ask some questions then. Some elders are opposed to this, though. Luckily, Chief Kuini is on my side. Chief, why are they opposed? I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now,
The Jabahuaca basically have two factions. Sounds dangerous, Mia. Mira, be careful. I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic. Oh. Jake, please come in. Jake, повечето ги предни път така слична. Jake, please. Please answer me. Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia! What the hell's going on over there? Не знам, брат, ми липсват някакви неща. Може би сега почва играта машини. Чувствам, че половината от пленето са някакви изроди и тия без това са разделени. Ставай, маняче! Бъди батка! Предошли в Green Hell Machine! Ще оцеляваме конско! Даже се замислям, тази вечер на стрима ще се разцъка Man of Medan. Отново ще изиграем дуо топът. Но се замислям дали... Hello. О, все още има радиостанцията вече. Jake, what the hell is going on there? Се замислям това на стрим, че да се цъка също, може би. Не знам, ще видим как... Аз нямам представа как върви играта, ако е много стрейт. ¿Por qué no me respondes? ¿Por qué no me respondes? Joder! Това е самолетът от The Forest. Тук нататък всичко е ново машина. Какви неща имаме, какво се случва, с какво разполагам. Я гледай тия водни лилики тогава! И някакви... А това са пеперуди, сторихме са някакви по-големи растения. Аз се предсявам да няма някакви акули вътре и някакви чудовища. Ето, ето ги. Check the objective in notebook. Whoa, what happened? Where is Mia? She called me from a tribe village. What was she afraid of? What was I running from? Бате, откъде знам ти от какво се тича. Добре. Имаме факти. Много ми хареса. Аз също много обичам така, като анализирам нещата, да знам какво знаеме, какво не знаеме. Деня е 33-ти, може би. Не е сигурно, защото затова имаме посетено. Тратката ни е потопена във вода, нямаме абсолютно... Оооо, всичките неща ли сме се загубили? Това означава find help. Добре. Имаме въже, бандажки, това знаеме как се прави. Имаме други страници, имаме тютюн, трябва задължително да намеря тютюн. Ето ги, бате. Blade, spears... А, трябва ни въже май. Добре, това знаме как го направим. А, ние ще вдигаме левел на кукинг, на всичко. Омага, арчери, троинг, фишинг. Мали машини. Имаме small shelter и така нататък. Добре. Аз мисля да се установиме тук. Не знам къде всъщност, сега ще разгледам. Въпреки, че тук ми изглежда много найс. Защото имаме водичка, имаме водопад, бате. Но нека фърляме много какво става. И дано да не попадна на някакви зми. Hello? Can anyone hear me? I had an accident. I don't know what happened. Please. Help. Over. Не ме раница, бат. Fuck. Fuck indeed, my friend. Тук се надявам да мога да се сейваме. Все някъде трябва да има пречки. Имаме... Та гъба е различна между другото, това не е предмет.
трябва също така, ако видим някъде тютюн или молинерия, да си ги запазим се в главата, да знаем тук има, като имаме мачете. Или оп. Добре. Това е доста добро начало. Уу, мистер Гущерин, дай така да притичате. Така. А! Обсидиан стол. Има различни камъни, батници. Я да пробваме. Какъв е то обсидиан стол? А, и въже. Кажи ми, че трябва и въже. О, батници! Правим си някаква свинска брадва. Ще тя е някакъв топ кек тази брадва. Добре, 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 добре. Чакай, няма да използваме. Защото нали се сещате, че тя ще се чупи. Ще използваме само за някакви супер важни неща. Искам да разгледам около, може би, и да преценим къде да се установим. Леле машини, те първо започва лудницата, аз нямам думи. Добре, find help ни е единственият обжектив към момента. Тук ако минем среща, дали няма нещо да ни... Клъцна. О, виждам банани там. В смисъл такива... О, някакви много... Също това не са банани, брат. Но са някакви много красиви растения. Някакви... О, там виждам молинерия. Аз съм като някакво малко дете в сладкарница. Я да видим сега, чакайте. Това като че ли нищо не го правим. Вижте тия растения. Чакай да вземем молинерията. И с... О, това е това, бе. Това е бил шипен. Може би с... А, добре, става. За момент шак бях готов да кажа, може би се сбрадна, не можем да ги харвестим от тях. Small leaf pile. Това ли ми даде? Я не стик. Не е лошо да... Чувам някакви пиленца. Искам много внимателно да слушам нещата. Ще да взимам това. Някаква гъба. Стикове бол. Имаме... Трябва ни още камък, може би. Да, може би камък ни трябва. О, това растение е бар. Unknown herb. А, о! От тия ларви мисля, че мога да ги ядеме директно. Което е много найс. Защото, нали, сещате, че първо време оцеляването ще е скандал. Докато пекнем някакви ребра, примерно, тук и ви поканя. В резорта. На печени глигани. О! Фат тютюн, брат. Тобако олив. Само, че... Усилвам звука. Чуете ли как нещо ходи? Само да чуете. Какво става тук, бе? Мисля, че това е камък, ба, ти викам, взимаме камък. Ето камък. О, тук виждам змийчон. То камък. Не, така няма да стане. По-скоро малък камък, по-скоро харвест. Я да видя, това е змия, нали там? Мръснице! Ще чуем ли съскането? Брат, що не чуваме съскането? Това са тия предните ги. Добре, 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 изчезваме. Знаете ли какво? Връщам се там, където започнахме. На готиното... Имаме тук още молинерия, между другото. На готиното местенце. И почваме да билдваме някакви работи. Защото вече имаме камък. И ако ни се щупи тази брадва, предполагам, че можем да си построим още. Той е нещо умрен, няма негде.
Тогава няма да тичам повече. Така, сега ще видим. Добре, ще така спай какво време. Това не ми е ясно. Но... ще погледам. Ще гледам да го оправя за другия път. Там вижте имаме от тук, тък, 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 може да се скатериме някъде. Добре, искам да... не крафт, ами искам ноутбука да видя. Stone Blade Bat. Два камъка и си правим острие от камък. Идеално. Я вижте тук какво имаме сега. Бамбукова фрейм. Стени, бате, врати. Покриви. Нещо по-кротко. Така, молинерия, ето го. Анон хърпе. Това не знаеме. Може би в последствие ще разбереме. Това знаеме, че е антивенъм, защото е... защото е тютюн. Тия гъби също, не знам, те са явно за, за лекуване. Добре. Nuts are the best source of fats. Трябва ни ядки. Always drink safe or boiled water. Drinking safe may lead to parasite. Батил, къде да взема safe water? Може би трябва да направя... нека започнем с едно огънче. Small fire. Те ми трябва да са на тези стикове. Абе, часовника ми. Жадни сме. Лонг стик обаче. Не, не ми трябва лонг стик. Трябва ми... small стик. По-скоро това са стикове, не ми трябва смол стик. Начай да видим. Трябва да ни още малко смол стикове. И после можем да... Не, така три. Три ни трябва. Още един голям стик. Тие лонг стикове са сигурно за тия другите неща, дето стояваме. Ще пръсна всичко. А вода може би трябва в нещо... така. Чайте сега. Помните ли как си направихме такова и такова? За хендбрио. Но не трябва и нещо сухо. Ние не пикнахме ли нещо? О, е това май. А, не. Тая гъба мога да използваме. Добре, машини, обаче знаете ли какво? Аз трябва да седна на хапнавам, защото започвам стрима след малко. Така че да, тук цъкаме сейф и това ще бъде всичко за първи епизод на Green Hell. Оцеляването започва. Машини, лудницата е пълна. Може да давате съвети, може да давате всякакви интересни неща. Ето този пример на господин, тук може да го поздравите. Може да кажете нещо, ако примерно сте забелязали, че не съм забелязал и така нататък, но, но да. Аз им чувствам, че можем директно да сейвнем, ако... ако се построим място за спане, може би, нещо такова. Но следващия епизод ще продължим точно тук, с това, което сме стигнали до момента. Ако сте си изкефили, мога да плеснете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е изкефило. Ще видим скоро, във втория епизод на Green Hell. Оцеляването в Амазонка продължава. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво, машини.